Хало! Здравейте! Аз съм Дани. Надявам се да ви е харесало клипчето. Абонирайте се за канала ми, ще има още клипчета, ако събера 10 абоната, примерно, ще продължа да правя. Защото иначе няма смисъл. Може би има хора, които мислят, това е поредния влогър. Защото напоследък станаха доста в България. Ами да, така. Аз съм поредния начинаещ влогър. Ще видим дали ще продължа ли. Та, ако събера 10 абоната, ще започна с направата на следващ клип. Благодаря ви, чао!